У нас типично се започва с изследване на чернодробни ензими, така наречените АСАТ и АЛАТ. Типично за тази болест е, че увеличението на АЛАТ е по-голямо от това на АСАТ. Обикновено второто изследване е ехографско и при него се търси повишена ехогенност на черния дроб, което е индиректен белег за натрупване на мазнини в него. По света обаче подходът е малко по-различен, тъй като основната цел е да се определи дали има отлагане на съединителната тъкан в черния дроб, т.е. необратими вреди от възпалението вследствие отлагането на мазнини. И затова първото изследване е на кръвни показатели и следващото изследване отново ехографско, но със специална програма, което отразява, изследва доколко черният дроб е твърд или мек. А иначе златният стандарт за поставяне на диагнозата за масно съдържимо би могло да е магнитен резонанс, а за степента на увреда на черния дроб чернодробната биопсия. Но и двете са много скъпи, инвазивни, имам пред биопсията, и практически не се прилагат никъде по света.